Идваха да ме разпитват за нея. Мислех, че ще ме задържат. Но изглежда разчитат на друго. И провокатор ми пратиха. Какъв провокатор? За пръв път виждам такова чудо. Разиграме един театър да ти падне шапката. Твърдеше, че сте приятели. Знае името на момичето. Среден на ръст, едро лице. Прилича ми на селянин, но явно голям дявол. Чакай. Този ми прилича на Митко Бомбата. Ми разкажи по-подробно какво ти каза. Само е Митко Бомбата. Ако дойде втори път, задръж го. Какво ще правиш с Мария? Гестапо са сигурни, че ще се опиташ да я освободиш. Ако бях тюлен, Внезапно гмуркане. Защо не? Имам предвид нещо подобно. Окус, фокус, имате, нямате. Вай се самоубива, Аве Мария, хайде Мария. Липсва ми само едно писмо. Какво гледаш? Хайде да вървим. Гаша? Търпение му е майката. Като си нямаме късмет, трябва да попаднем на някой другар. А как се намирах тия години другар? Да не мисля, че е много лесно. Ши. Слушай, брат. Явно е, че подир другарите върви само гестапо. Ние пък с тебе ще тръгнем подир гестапо. И така може да срещнем някого. Да се казваш, се набъркаме в играта и там вече каквото се случи. Ало! Извинявайте, къде се намира гестапо? Стик. Мерси му си. Изминаха 20 часа, Мария. Имам още 4 часа, господин майор. Точно. И нито секунда повече. Извинете, господин майор. Не ви ли се е случило някога да закъснеете? Никога. Аз много обичам да закъснявам за срещи. Това ме прави по-желана. Но не и за немците, госпожице. Ние сме хора на точността. Още 3 часа и 57 минути. Благодаря, много сте любезен.
Тези май са най-подходящи. Слушам ви. Господин майор, вчера вашите хора задържаха в моето бистро едно момиче. И ми заповядаха, ако някой пита за нея, веднага да съобщя тук. Какво да ни съобщите? Ами това, че някой питал за нея. Вие сте родолюбив французин. Винаги с вас, господин майор. Моята любов с Германия е потомствена, господин майор. Още по време на Френско-пруската война през 1871 година баба ме е спала с ординареца на адютанта на Бисмарк. И може би баба ви се е родила с мустаци. Съвсем не, господин майор. От любов ли станахте комунист? Комунист? Кой комунист? Вие. Вие сте комунист, господин майор. Щом твърдите, че аз съм комунист. Чуде се, кой идиот ви доведе тук? Сам се доведох, господин майор. Тази сутрин идва да го търси един тип. Какъв? Тип? Тип значи никакъв, господин майор. Още като го види човек, веднага ще разбере, че е подозрителен. Говори развалян френски. Поглед на джепчия. Този ли? Същият. Да, същият. Момент. Точно същият, господин майор. И какво ви каза? Нищо, господин майор. Казахте ли му, че момичето е задържано? Съвсем не, господин майор. Нали ви казах, че вашите хора ми заповядаха да не казвам нищо? Казахте, че не сте му казали, защото ви е било казано. Не казах му да ясно. не казвам. Въобще разговаряхте ли? Разговаряхме, господин майор. Той остави това за нея. Паспорт, моля. Подрежь Гоша за малко.
Прегледахте ли добре мястото? Те е верно, господин майор. Абсолютно нищо съмнително. Напротив, това място е много удобно за нас. Отсам е площада, а от другата страна булеварда. В никакъв случай не може да не избяга. Контролираме всичко. Так му това ме съмнява. Не мога да повярвам, че този български бандит ще се реши да ни устрои среща на такова опасно място. А може би разчитат на отличен с такси. Нямаме никакъв риск. Ние си имаме работа с дявола, господа. Запомнете, успеем ли да го заловим, това ще бъде нашият най-голям успех. Наблюдавате ли този Гастон? Те верно. Той е под непрестанно наблюдение. Добре, доведете момичето.